Аз съм Тей. Днес ще направя едно клипче, в което искам да изберете поредица на Майнкрафт или Терария. В коментарите пишете дали искате Майнкрафт, дали искате Терария. Ако събера равен брой коментари, ще се редува. И епизод на Майнкрафт, и епизод на Терария. Но не е проблем за мен. Вие решавате. И довиждане.